Добре дошли, благодаря ви, че сте тук. Тази пресконференция правим, за да представим хората от Карлово, които намериха място в листите. Само искам да кажа за журналистите, че тук са представители на предизборния щаб, кметове от Карлово и общински съветници. Първо ще дам думата на Розалин Петков, областния координатор на ГЕРБ Пловдив област, за да ви каже съвсем с няколко думи за листата. Господин Добър Петков. Вечер от мен, уважаеми колеги, уважаеми журналисти. Първо искам да използвам случая да благодаря на изпълнителната комисия, на господин Борисов, на господин Цветанов, че одобриха така по този начин листа на Пловдив област на ГЕРБ. Листата е много балансирана. След генерал Попов всички са общественици, хора знаещи, можещи, с гражданско съзнание, които могат да работят както за Карлово, така и за областта, така и за България. Това е накратко. Да, благодаря, господин Петков. Започвам веднага с представенето, за да не ви губя времето. Трета в листата, престижното трето място е за Данка Зидарова Люртова. Тя е до мен, всички я познавате. Само с няколко думи. Родена е в Карлово, семейна, с едно дете. Средното си образование завършва в училище Христо Проданов. Висшето образование във Варненския свободен университет. Специалност международни икономически отношения. Продължава с магистратура управление на проекти, финансирани от Европейския съюз. Данка Люртова е от известната фотографска фамилия Обрейкови. Виждам нейната майка. Кариерата й започва именно оттам. Стартира в частния сектор като фотограф и оператор на фотографска цифрова техника. През 2012 година е избрана за общински съветник и председател на групата на ГЕРБ в Общинския съвет Карлово. Впоследствие заема длъжността заместник кмет на община Карлово. През 2015 година заема позицията главен секретар на областна администрация Пловдив, една много престижна длъжност, и от 2016 до настоящия момент е заместник кмет на община Карлово с един от най-тежките ресори – устройство на територията. Сега давам думата на Данка Зидарова Люртова, за да ви кажем малко за приоритетите на ГЕРБ. Благодаря. Добър вечер. Здравейте, уважаеми кметове на населени места, общински съветници, представители на медиите, колеги. Уважаеми съграждани, програмата на политическа партия ГЕРБ е разработена от експерти и професионалисти във всяка една от сферите. И държа да подчертая, че тя е реална и изпълнима. Всяка една цифра в нея е добре обоснована и разчетена. И не случайно нашия слоган за предстоящата кампания е «Реални решения за България». Ние от ГЕРБ вече доказахме, че изпълняваме поетите ангажименти. Градихме модерна България, постигнахме стабилност и икономически растеж. Всички ние сме свидетели на видимите резултати в регионите по време на нашето управление. И след като поставихме и направихме коренна промяна в регионалната и градска инфраструктура, следват и нови приоритети. С програмата вие ще се убедите, че тя е насочена към решаване на ежедневните проблеми на хората. И още с първия акцент ще ви кажа какво имам предвид. Решаването с битовата престъпност, с която се сблъскват ежедневно и кметовите, и хората. Затова ние предлагаме осигуряване на полицай във всяко едно населено място, изграждане на видеонаблюдение и осигуряване на полски пазачи там, където е необходимо. Най-ценният капитал на държавата това са хората. Ето защо ние гарантираме справедливо заплащане чрез увеличение на възнагражденията на военните, полицаите и учителите. Двойното заплащане на учителските заплати ще доведе до мотивирани преподаватели, които да подготвят знаещи и можещи млади хора, защото те са гарант за икономически растеж. В нашата програма най-основният и голям приоритет това е образованието. Важно е също да се знае, че финансирането на училищата няма да зависи от броя на учениците в тях. Съвсем естествено е отново в сегашната ни програма да бъде включен и приоритета инфраструктура, защото трябва да надграждаме вече граденото. В програмата инфраструктурата
е направена в две направления. Едното направление е за пътища, като се предвиждат средства за реконструкцията и ремонт на третокласната пътна мрежа. А второто е много важно направление, което касае нашата цяла община. Това е ВК инфраструктура. Важно е да се довършат работните проекти за подмяна на ВК мрежа в населени места с над 10 000 жители, т.е. за град Карлово. Да започнат дейностите, които са предвидени в проектите и паралелно с това да започне разработването на проекти в населени места с до 2000 жители. Тук ще бъдат засегнати 23 от населените места в община Карлово. Всички тези дейности ще се осъществяват чрез фондовите на Европейския съюз. Населените места, които са от 2000 до 10 000 жители, ГЕРБ предвижда разработването на национална програма за финансиране подмяната на ВК инфраструктура. И тук ще попаднат три от населените места в община Карлово, град Баня, град Калофер и село Розино. Всекидневно бизнеса и гражданите се сблъскват с административната тежест. Затова ние ще въведем кардинална промяна в обслужването на хората чрез въвеждане на единна електронна система в институциите. Тоест, всеки един от нас, когато си подаде заявление или документи, всички съпътстващи документи към него и изискуеми, съответната администрация ще си ги набавя по електронен път от държавната или общинска администрация. По този начин ще спестим време и средства на хората. В програмата ни също е залегнала промяна в нормативната уредба в два от законите – Закона за устройство на територията и Закона за кадастъра и кадастралните регистри. Знаем колко са тежки и тромави процедурите по одобряване на проекти и инвестиционни намерения. С промяната в законодателството ще бъдат премахнати ненужни процедури и съкращаване на сроковите, което също ще доведе до улеснение на хората. В заключение, но всъщност един от най-важните акценти за нашия район е запазване на ВМЗ като 100% държавно собственост. И нека не забравяме, че истинския възход на уръжейното дружество се постигна точно по управлението на кабинета Борисов 2. Аз ще работя с цялата си енергия и душа за всичко това. Професионалните ми ангажименти, експертният ми политически опит ме научиха да взимам правилните решения, да помагам на хората, които ежедневно се срещат с мен. Това е моята кауза. Надявам се и вие да я подкрепите на 26 март с номер 11. Благодаря, госпожа Люркова. Продължавам с втория каровец, който намери място в листата на ГЕРБ. Това е Минко Кафтански, девети в нашата листа. Минко Кафтански е възпитаник на техникума по механотехника Христо Ботев в Карлово, магистър е по икономика от Икономическия университет във Варна. Над 22 години от професионалната му кариера преминават в ВМЗ Сопот, където в различни периоди работи като инструктор в Института за лагери и лагерни възли, ръководител на сектори, началник на отдели, директор по икономическата дейност, заместник изпълнителен директор по административните въпроси. От 2009 година до сега е последователно началник на отдел административни и стопански дейности в областна администрация Пловдив, директор на управление Български пощи в Южен централен регион, главен секретар на областна администрация, заместник кмет на община Пловдив с ресор общинска икономика, а в момента е директор на Общински институт Старинен Пловдив. Както виждате, солидна биография. Господин Кафтански, няколко думи за програмата на ГЕРБ. Заповядайте. Първо, не е много радостно, че е толкова дълга биографията. Добър ден и от мен. След тази прекрасна презентация на госпожа Люртова бих могъл да добавя съвсем малко неща, но все пак. Значи ГЕРБ се обявява определено за нова конституция. Настоящата, всички виждаме, вече не е актуална с съвременния живот, не отговаря на неговите изисквания. Така че ще направим контакт с другите политически сили, за да стигнем до промяна на същата или по-скоро за приемането на една нова такава. И най-вече да отпадне този велик депутатски имунитет. Всички хора трябва да са равни пред българските закони. Продължаване на борбата с корупцията е приоритет за нас.
всички етажи на властта. В тази връзка ще предложим един нов антикорупционен кодекс, който да обединява, да обхваща фрагментираното законодателство и множеството органи, които съществуват към момента в тази сфера, като ще предложим единния орган да бъде създаден на основата на съществуващата към момента комисия за отнемане на незаконно придобитото имущество. Малко допълнение към темата с администрацията. Смятаме да прехвърлим административната тежест върху самата администрация, както каза колежката, да въведем така нареченото мълчаливо съгласие с цел и облекчение и борба с корупцията по ниските етажи на властта. Ще приемем специален закон за премахване на административната тежест. Във връзка с социалната сфера бих добавил някои неща. ГЕРБ е за повишаване на доходите, но чрез заетост, повишаване на производителността на труда, икономически растеж. Наясно сме, че бизнесът създава работни места, но държавата създава условията за бизнеса. 650 лева, толкова широко дискутираните, минимална работна заплата, 1500 лева средна такава, са напълно постижими при запазване на икономическия ръст, който към края на 2016 година достигна 3,7%. Брутен вътрешен продукт 91 милиарда и 7. Ще работим за брутен вътрешен продукт от 110 милиарда лева в рамките на целия мандат. Ние сме за една стабилна пенсионна система, която да позволява едно балансирано повишаване на пенсиите, съчетано с намаляване на дефицита в системата. Всички знаем, че към настоящия момент около 55% от средствата за пенсии се изплащат за сметка на държавния бюджет. Тоест, тук резки движения не са много желателни. Залагаме на стабилността, пак повтарям. Ще въведем така наречения тридетен модел чрез намаляване на финансовото подпомагане на лица или семейства, които имат повече от 3 деца. Ще водим политика на неплащане на родители, чието деца не посещават детски градини и училища. По отношение на бизнеса, също някои акценти, ще водим политика на подкрепа на българското производство, на малките и средни предприятия. Ние сме за продължаване развитието на едно балансирано земеделие с конкурентоспособни и пазарно ориентирани земеделски стопанства. Приоритетни отново ще са интензивните сектори животновъдство, производството на зеленчуци и на плодове, както и биоземеделието. Връзка с туризма. Нашите така опоненти се пошегуваха, наскоро бях свидетел на един такъв разговор и дискусия, че сме били обърнали внимание, сериозно внимание на туризма, но знаете, че ние за първи път създадохме самостоятелно Министерство на туризма и оценихме потенциала на туристическата индустрия като мотор, като двигател на икономическия растеж. Трябва да ви кажа, че 2016 година беше рекордна за българския туризъм. С над 8 милиона и 200 хиляди чуждестранни туристи, с над 6,2 милиарда лева приходи, което е около 15,4% ръст спрямо предишната година. Целта е утвърждаване на България като целогодишна туристическа дестинация с развиваща всички видове туризъм, представяща много добър туристически продукт и влизането ни в топ-5 на Югоизточна Европа. Специално внимание ще обърнем на културно-историческия туризъм. Това е една ниша, която смятам и за недобре и не до край развита. Особено важен е този туризъм за онези региони, които разполагат с обекти на своята територия с културно-историческо значение. Ще създадем стратегия за културния туризъм и културни маршрути. Благодаря. Нещо друго, ако има. Благодаря, господин Катовски. Човек в листата, естествено водачът. До мен е генерал Константин Попов, първокласен военен пилот, който има куп отличия и награди,
Генерал Попов е преминал няколко обучения в САЩ, ръководил е щабове на НАТО, член е на Съюза на учените. Генерал Константин Попов е бивш началник на отбраната на Република България. Предоставям му думата. Все пак и той да се представи с няколко думи. Да, аз благодаря за предоставената възможност. Извинявам се на медиите, но обичам като говоря да гледам хората. Първо да благодаря за поканата. За мен наистина е чест да бъда в един родолюбив град, като Карлово, града на Левски. И за мен, разбира се, удоволствие да бъда заедно с вашите представители, които ще участват активно в кампанията и с които съм сигурен, че ще работим в екип активно. Сигурен съм, че ще работим с всички вас и имаме кауза. Програмата беше представена, но каузата е да работим за Карлово, областта, за България, за хората. Да работим така за хората, че когато те уважават държавата, институциите, институциите работят за тях, те да го почувстват по джоба си. Най-важното е работа. Аз не съм човек обвързан с партия, аз съм от гражданската квота. Но знам, че ние се измерваме по делата си. И когато работиме, когато обясняваме програмата, хората трябва да я чуват, да я разбират и ние да слушаме какво искат хората. И да бъдем внимателни с това, което обещаваме, защото после хората ще го искат от нас, а щом го искат, трябва да го направим. Само по този начин, с работа, с комуникация и по време на изборите, и след това в парламента, съм сигурен, че ще имаме успех. Но няма да ви го пожелавам, защото знам, че с тези хора, тук, които са оставали при вас, заедно с вас, успеха ни е гарантиран. Да сте живи и здрави. Благодаря, генерал Попов. Това е от нас, колеги. Благодаря ви за присъствието още веднъж. Надявам се, ще се виждаме отново. Господин генерал, защо смятате, че Данка Люртова, трета в листата, която вие водите, трябва да бъде депутат от Карловския район? Първо, защото тя е екипен играч. Второ, което е също много важно, това е действен човек. Човек, който разчита, че ще постигне нещо реално. И трето, и последно, това е човек, който обича Карлово. Господин Петков, защо Данка Люртова трябва да бъде избрана за народен представител? Кажете вашите виждания. Да, още когато я предложих, това е мое предложение, казах, че тя е знаеща, можеща, два мандата е заместник кмет, добре се справя и я виждам като член на Комисията по регионално развитие в парламента. По какъв начин тя може да помага на региона на Подбалкана? Тя добре се справя с фондовите, които освои община Карлово, всички фондове минаха през нея, така че тя спокойно може да помага в това отношение на община Карлово. Господин Мотовчийски, вие като кмет на населено място в Карловска община, случай на Ведраре, на какво ще разчитате на Данка Люртова, ако стане народен представител и защо смятате, че трябва да стане такъв? Аз смятам, че госпожа Люртова трябва да стане народен представител за това, защото е много близко до хората, познава техните проблеми и с нейните действия доказва винаги, че ще помага на хората. Това е основното нещо, за което мисля, че тя трябва да бъде избрана за народен представител и да напредставлява там.